днешното издание на рубриката ни на гостина. Ще ви заведем на гостина две изключително харизматични и симпатични дами. Това са Катя Кирилова и Антоанет Евтимова. Те са здравните медиатори, които работят на територията на община Благоевград. Сигурни сме, че знаете много малко за работата на здравните медиатори и какво всъщност представлява тяхната дейност. Затова днес ще се опитаме да ви доближим до тяхната работа. Отиваме на гости при тях, за да ни разкажат какво всъщност правят, кои са трудностите, които срещат и какви успехи са постигнали от началото на своята дейност до днес. Нека на първо място да започнем с въпроса какво всъщност представлява професията здравен медиатор, защото много малко хора знаят какво работите вие, какво представлява тази професия. Много малко хора въобще знаят, че вие съществувате като професия, като хора, които правят нещо много важно за обществото. Професията здравен медиатор като цяло, много често хората използват думата мост, която аз не я харесвам точно. Но всъщност това сме хората, които наистина посредничим и съдействаме между институциите, лекарите, с които най-често работим, и хората, които са в уязвими общности. Значи с това искам да наблегна много, защото някои смятат, че изцяло работим само с роми. Фокуса ни е към ромите, но изцяло работата ни е свързана с хора, които не са в равностойно положение. Тоест имат затруднен достъп до лекарските услуги, нямат добра информираност и ние сме хората, които всъщност посредничим, те да имат по-добра информация, да извършат профилактичните си прегледи и всичко свързано с здравето на човек. Работейки с уязвимите групи и с ромската общност като цяло, вероятно срещате доста трудности в работата си. Далеч съм от мисълта, че вашата работа е само тук, в този офис, да седите на бюрата си. Вие непрекъснато сте на терен, непрекъснато общувате с хората, с които работите. Кои са най-големите трудности, които срещате във вашата работа? Като цяло има големи трудности. Всъщност ние работим с хора, които са малко по-необразовани, по-неинформирани. И когато се наложи да отидем при тях, те като че ни взимат много несериозно така. Да, може би защото сме едни от тях. И когато ходим там на терен и когато се наложим с малко по-необразован човек да говорим, те изпадат понякога в ужас. Какво ще пишете сега? Какво ще правите сега? Почваме едно обяснение. Когато се налага и трябва да ги чакаме, примерно, информираме ги, че трябва да се поставят спирали и че могат да го направят безплатно. То се започва, ще боли ли, как се случват нещата. Поканихме доктор Топалова да направи информационно събитие, смисъл да обясни къде се поставя, как се поставя, като видят онази мити спирала, която е такава. А всъщност е нещо малко. И направихме такова информационно събитие, никой не дойде. Дойдоха 4-5 жени. Просто не харесват информираността по този начин. Такива събирания. И на нас не е много сложно да ги събираме, да ги образуваме здравно, да им обясняваме как се случват нещата. Понякога е забавно, понякога е страшно, защото срещу нас започват да скачат. Тоест те вече губят доверие към вас, защото вие сте някак си от другата страна. Не, те не губят доверие към нас. Напротив, доверяват ни се, обаче понякога трябва да говорим на много достъпен език, по най- простия начин, дете, по най-простия. И на цигански, когато говорим, даже понякога се налага да говорим така, че да не разберат. И посредничеството ни е такова, когато се налага от, примерно, когато работим с институции, да речем институцията или, примерно, от отдел закрила на детето. Тя говори на български, аз превеждам на ромски, за да го разбере, за да ми отговори, за да отговоря. И се получава един кръговрат така. Но като цяло ни вярват. По ваксинопрофилактиката всички деца са вакцинирани, нямаме дете пропуснати ваксини. Когато имаме, докторите ни се обаждат. Там няма сложност. Сложността е с спиралите най-вече.
Понеже споменахте за ваксините и за децата, аз предлагам сега заедно да видим едно видео, защото ние гостувахме междувременно и в детско отделение към МБАЛ Благоевград, където се срещнахме с завеждащата отделението доктор Марианова, която сподели нейните впечатления от съвместната ви работа, за това колко са се променили нещата в детско отделение от момента, в който вие сте се появили, колко много спомагате всъщност за нейната работа и тази на останалите доктори в отделението, но ви предлагам да го видим, след което ще продължим нашия разговор. Здравейте, вече се намираме в детско отделение към МБАЛ Благоевград, а до мен е началника на детско отделение, доктор Марианова. Благодарим ви за това, че ни приехте. Ние дойдохме при вас с молбата да ни разкажете малко повече каква всъщност за вас лично, за детско отделение Благоевград, е ролята на здравните медиатори. Спомага ли тяхното присъствие всъщност, за да улесни по някакъв начин общуването между вас, лекарите тук и ромските майки, които идват с децата си съответно? Ние отскоро работим с тях. Определено сме доволни, защото колкото са ми възможностите, много ни помагат в това отношение, тъй като проблемите с тях са много. Какви са основните проблеми, които срещат? Основните проблеми, че те не спазват никаква дисциплина. Въпреки, че при постъпването подписват информирано съгласие за лечението на децата, за режима в отделението, те не го спазват. Случвало ли се да си тръгват майки деца, без вие да сте ги списали, без да сте разрешили? Така, това е един от също основните проблеми. Те бягат, намират начини, бягат от отделението, прекъсват лечебния процес на децата, а децата нямат вина за това. И режима нарушават непрекъснато, освен това и пушат в отделението. Изключително трудна работа с тях. Да, каква беше комуникацията ви преди да се появят здравните медиатори и да се опитат да помогнат по някакъв начин? Преди това бяхме безсилни. Обикновено се обръщахме към органите на реда, защото са бягали деца, които са били в тежко състояние, към полиция, към охрана. Сега вече чрез тях успяваме да ги издирваме там, където е необходимо, за да могат да връщат децата обратно в отделението, да ни съдействат. Главното, което искаме да ни съдействат, децата, които са болни, да се върнат отново в отделението. Успяват ли те да ви помогнат всъщност за това? Успяват ли да улеснят общуването с настанените тук? Успяват. Много често идват. Всяка седмица идват на място, разговарят с майките, по места ги търсят по домовете, чрез наш сигнал. Отиват, издирват ги и ги връщат обратно в отделението. Освен това, много ни помагат, когато се налага консултации в други специализирани болници в София. Те отказват да проследяват децата си в болници в София. Затова също ни съдействат, осигуряват им транспорт, за да могат те да си осъществят терапевтичния план. Смятате ли, че ако те така създаде се някакъв режим на работа, в който имат възможност, може би всеки ден да са тук при вас, биха улеснили още повече процеса? Честно казано, ние имаме нужда от тях почти всеки ден. Почти всеки ден има инциденти, конфликти, в повечето случаи много от майките са и агресивни и към персонала. Абсолютно агресивни към персонала, много непристойно и към санитари, и към медицински сестри, дори и с лекари се опитват да се държат по този начин, много агресивно. Както видяхме, доктор Марианова сподели наистина много така положителни неща за вас. Каза, че работата в детско отделение се е улеснила значително, откакто вие сте там, но със сигурност по този път, докато се стигне до там всички деца вече да са вакцинирани, родителите на тези деца да знаят как да се държат в детско отделение, вие сте минали по много тежък път, вероятно, докато обясните и наложите всичко това. Да, проблемите всъщност там бяха с нарушаване на дисциплината. И това беше първото, което ние с Катя започнахме да им говорим, за което започнахме да им говорим, защото те бягаха. По време на лечението се прибираха в махалата, взимаха децата със себе си, с абокатите и всичко това. Те не разбираха всъщност каква опасност има в това. И ние трябваше по много достъпен начин, разбираем за тях, да обясним, че не могат да постъпват така, че има опасност, докато това дете е с абокат, да излезе от отделението, в което се лекува и да бъде в махалата, нали, че има голяма опасност с този абокат. Горе-долу ни разбраха за това.
Проблемите всъщност бяха в това, да ги научим да спазват вътрешния ред и дисциплина на отделението, което въобще не го спазваха. Няколко пъти сме били свидетели с Катя на лошо, да не казвам арогантно, лошо поведение от пациентите към лекарите и към целия колектив. Нали, всичко това беше един бавен процес, в който ние с Катя много пъти се уморявахме и си казвахме има ли промяна, ще има ли някога промяна. Имаше дни, в които наистина виждаш как се спазва дисциплината, спряха да перат, да пушат вътре в туалетните пушеха. Естествено, забранявахме им прането и сушенето по радиаторите, защото съответно децата дишаха всичко това. И ние им го обяснявахме, че с това не помагат на децата си. В един момент, да, го разбраха, наистина го разбраха. И имаше моменти, в които като е спокойна обстановката, влизахме и с Катя казвахме, партирата днес е добра. Да. Имаше моменти, в които абсолютно се отчаивахме и си казвахме колко време, вече почти година работим по този въпрос. И все още има хора, които наистина си продължават да се правят така. Обаче наложи се интересното случая, че тъй като по никакъв начин не успявахме. Отпратката специално, когато беше лоша, не успявахме и решихме да отидем в районното, във второ районно, кварталния, който е в махалата. Разговарахме с него, поискахме съдействие, че в момента, в който жена си отиде до вкъщи, да изпере, да сготви, да изчисти, да си види другите деца, от отделението обаждат се на нас, ние съответно на кварталния, той отива и ги връща. Последствие с доктор Марианова се разбрахме така, да ги връщаме, ако те наистина си ходят и всеки път правят това, да се връщат, да се подпишат, защото мога да кажа, че цигари, но пък с го е страх. Това искам да го продадеш. По принцип, наистина, когато се подписва Ром, от подпис го е страх. Не знае какво подписва, не разбира и като кажат, подпиши сега, че не искаш да се ликуваш детето и така. Съгласи се Марианова, направихме го. И интересното е, че спря всичкото това нещо. Знаеше, че полиция ще дойде. Даже съм била с полиция и с закрила горе. Наложи се на терен. Беше нещо страшно. Смисъл, всичко ескалира срещу мене, защото аз ги вода. Водиш полицаи. Аз ги вода. То беше нещо страшно. Полица се хвана за главата от толкова много думи, които се изрекоха и се изплюха срещу мене всички. Смисъл, жената, при която заведохме закрилата и полицията. И те като почнаха, ти си виновна, ти ги водиш. Аз казвам, че съм институция. Щом трябва да се ги вода? Аз веднъж предупреждавам като махаленка. Отиваме заедно, говориме. И като не ни обърнат внимание, следващия път е с полиция. И сега с приятелва за момента вече знаят, че... Само ги плашим с това. Нали? И в един момент, като видяха вече полицията, нали? Следват действия. И вече го знаят и една на друга си предават, че ако наистина някой по време на лечението се прибере в махалата, ние заедно с институцията и полицая ще отидем при тях. Много време съдействахме и късно вечерта сме ходили на терен, за да намерим човека, който избягал, майката всъщност. И накрая решихме с Антонета, решихме да си направим една анкета. Пуснахме една анкета, за да видим какво се случва и какъв е приоритета на тия хората. Все трябва да си ходят вкъщи, ама всеки ден. Тоест да ги питате за какво си ходят вкъщи, докато се в отделение. Анкетата тук може даже да я покажем. Анкетата е доста интересна и се оказва, че приоритета на майките е мъжете им. Тоест те се прибират, за да видят мъжете си. Да, те казват, за да сготвят за мъжа си, за да изчистят мъжа. Мъжа на първо място, явно не... Тоест, ако не е друго, те поне са грижливи домакини. Домакини се преберат да видят другите деца, защото, казват, няма кой да ги гледа, всъщност е така. Не. Да, няма кой. Да, може да видим списъка междувременно, докато ние се скачим. И се случва странното е това, че повечето точно това казват. Като питат, защо бягаш? Заради мъже. Или, примерно, има мъже, които казват, ти още ли ще седиш вътре, няма ли да си дойдеш вече? Наистина така. И да, ние така очудени бяхме. Дали, че така се получи. Но в случая така. Те просто на първо място децата смисъл дума. Няма кой да й помага, тя трябва да се върне вкъщи, да сготви, да пере. И аз понякога слизах така горе-долу на техното ниво. Слизах до тях и казвам, да, переш да видиш мъжа ти, да сготвиш, да видиш мъжа ти. И е смешно. И анкетата е доста интересна, с много такива лесни въпроси, за да ги отговорят. Търсихме
съдействието на нашите шефове от Националната мрежа на здравните медиатори. Да, сдружението с цел, това, което определихме като въпроси, да ни помогнат така, в смисъл малко да ни дадат насоките. С тях на помощ ги оформихме общо 10 въпроса, които са, нали, съвсем кратки, примерно име и година, често ли ви се налага да постъпвате с детето в отделението, детско отделение, с каква диагноза е, нали, колко дни престоявате, налага ли ви се да напускате отделението през деня преди да е изтекал периода на лечение. Естествено, тук имахме най-много проблеми. Какво най-много ви притеснява и каква е причината да си отидете вкъщи, защото това нас не притесняваше. Какво толкова ги кара да се приберат, докато си лекуват децата? Как са останалите деца, нали са опциите, домашни задължения или друго като опция? Напускайки отделението, взимала ли сте детето си заедно с вас, е следващия. Тръгвате ли си от отделението преди да е изписано детето ви? Много. Защо? Заради конфликт с медицинския персонал или смятах, че детето вече е излекувано? Или имах задължения, които никой не можеше да свърши вместо мен, което най-често отговаряха? Докато сте с едно от децата, кой се грижи за останалите, повечето казваха родителите ми. И как семейство ви приема това, че сте за определен срок в болницата с детето, отговаряха, по-малко отговаряха нормално, чакат ни да се върнем. Повечето случаи отсъствието ми създава трудности, подканят ме да се прибера по-скоро. И това беше. Спазвате ли хигиената в отделението? Повечето отговаряха да. Да. А всъщност не. Да. Но факт е пък, че наистина след вашата намеса и след всички действия, които сте направили от ваша страна, ето и доктор Марианова казва, че за докторите вече е много по-лесно да работят, много по-лесно се разбират и вие осъществявате така една по-лесна комуникация за тях, между тях и пациентите. Добре да поговорим за нещо друго. Един от основните проблеми, специално в ромската общност, е това, че те имат много деца. Знам, че и вие самите се борите срещу това и се опитвате да им обясните по достъпен за тях начин, как да се предпазват, какви са преимуществата на това да имаш по-малко деца, защото нали ще можеш да се грижиш оптимално за тях. Как подхождате и как те приемат обаче тези съвети от ваша страна? Сега аз първо да кажа, после той ще кажа как се случва с предпазването и така. Аз да ви кажа това, че много хора си мислят, че едва ли не ромска общност, ромите раждат за тия прословути детски добавки, което е абсолютна глупост. Те не раждат заради това, малко странно ще звучи обаче. При тях се получава малко по-различно. Смисъл такъв, мъжете, освен да правят децата, смисъл, те са виновните за случая. Значи, когато се случи да забременее жената, те нямат пари за аборт. А пък мъжа не го осмисля това, примерно да предпазва той, и винаги обвиняваме жената. Жената ражда, защото трябва да вземе детски. Жената прави по 7-8 деца. Не, няма пари за аборт. Аборта не се поема от здравна каса и е много сложно да абортира. Затова си и го ражда. Аз веднъж съм го казала, ще го кажа и тук малко смешно, че примерно жената като си легне с мъжа, не щрака с пръсти, казва 35 лева, сега ще си го забременея, нали? Няма такова нещо. Просто се случва случката, но няма пари за аборт. Ние всеки път обвиняваме жените, а всъщност вече започнахме с този да обвиняваме мъжете. Да. Че те са хората, които трябва да предпазват една жена, защото имаме случай, когато, примерно, жената не е добре съкала си. 3 дена поред иска да се постави спирал, на четвъртия, когато трябва да отида да я придружа, тя казва, не отиваме, не е страх. И край. А мъжът не прави нищо по въпроса. Примерно да се вземе, да се заведе до докторката с нас, в смисъл да ѝ обясни, тя има 5 деца, 4, едното е приемно семейство, значи 5 деца има, ще чудно да забремене и сега. И това не е защото 35 лева. Това е далеч... Не е по невнимание, точно ниска здравна култура. Защото на практика, ако тя е с някаква лека умствена изостаналост, мъжът е човек, който трябва да поеме отговорност и ако той няма тази здравна култура, на лице са точно тия проблеми. Да, как се борите с този проблем? Какво правите всъщност? Какво им обяснявате? Честно казано, това е едно от най-трудните неща, с които се борим, особено когато се случи с непълнолетни деца. Нали, напоследък се занимаваме с това, постоянно разговаряме и с двете страни, и с момчето, и с момичето, да внимават, че това са неща сериозни, отговорни, да внимават до 18 годишна възраст, да не се случва да забременяват и да се получава този порочен кръг от дете гледа дете, дете ражда дете, нали?
И малко по малко се надявам да се получи промяната, но тук промяната е много бавна. Много бавна, защото родителите на младите подкрепят. Ако се роди дете, подкрепят ги, смисъл, помагат в отглеждането и не оставят сами да се сблъскат. Те не обясняват на децата всъщност, да, че те са деца все още. И... Не, точно те така. Те не само не обясняват. Поемат изцяло грижата на това дете. И тази майка, която е малолетната, тя не се чувства отговорна като майка. Тя просто ражда едно дете и ражда едно дете. Да, майката го взима. Тя не го оставя, тя майката си го взима да си го гледа, защото научи и така нататък, но изцяло. Цялата отговорност пада върху майката. И тази по-примерно 16 годишната какво друга работа има, освен да роди второ. Така да е свободно да създаде второ. Разбираш, тя няма грижа, няма ангажимент. И ние постоянно напоследък говорим и с бабите, които отглеждат децата и казваме, че вие сте виновни за това, защото вие ги улеснявате. Когато едно дете е допуснало на 17 години да забремене, значи трябва да поеме отговорност, че ще бъде майка и ще го гледа това дете. Поемайки вие, ама аз не мога, казва, да оставя то детето, тя не знае да се грижи. Ама ти ни помагаш така. Ти освобождаваш и тя следващия момент ще роди второ. Заговаряйки за тези проблеми на тази тема, предлагам да видим и нашата среща заедно с вас, с доктор Топалова, която е една от лекарките, която много често приема жени от ромската общност, която ги преглежда и помага всъщност за това да се обясни и да се обогати здравната култура на жените от ромската общност. Доктор Топалова, вие сте една от малкото акушер-гинеколози в Благоевград, които всъщност извършват прегледи на жени от ромската общност. Какви прегледи всъщност извършвате? Какво правите за тях? Значи аз не мисля, че съм от малкото. Мисля, че всички извършват прегледи на ромската общност. И те са хора, нали, като нас, като всички други. И си имат предпочитания, и си ходят при определените лекари. И така, приобщаването на ромите към другото население си е съвсем нормално. Да. Специално програмата, по която работиме сега, се казва «Мисията е възможна». Значи това е за един по-голям брой прегледи с други изследвания допълнителни, които са пълна кръвна картина, изследвания за сифилис, за гонорея, за трихомонас, за хламидия, което е много добре, нали, за здравето на жената. И какви са желания всъщност да се... Абсолютно са желания идват. Никой не е без желание. Никой не е на сила докаран тука. Значи най-голямата роля за извършването на прегледите е точно на здравните медиатори. И то на двете Катя и на Антонета, които работят, според мен, така, в голям мащаб, грижат се, абсолютно, то си трябва грижа за една част от ромското население, защото една част от тях са приобщени напълно, нали, към нас имат си осигуровки или... Така, напълно са наясно и с рисковите, и с профилактичните прегледи, но те абсолютно са запознати с Сапро за здравните медиатори, с положението им, със състоянието на тези, които са по-изостанали в точно там определените махали, улици и така нататък. Тя е ролята всъщност да ги запознаят с съществуващите рискове и с това да им обяснят, че е добре да дойдат да се прегледат. Непрекъснато ги запознават. Знаят всичко. Просветени си продължават да ги просвещават. Значи, здравните медиаторки знаят абсолютно всеки, кой къде живее, какво е положението им. И на първо място те се стремят, нали, да доведат в кабинета тези, които са, на които е най-трудно идването. Нали, поради това, че са там заети с повече деца и така нататък и не са свикнали на прегледи, нали, и след това и на всички други, които имат нужда. Така, значи, целта на програмата «Мисията е възможна» е всъщност
да покажем, да докажем, ако имат някакви заболявания, нали, да са здрави. И след това да се поставят спирали на тези, които желаят, които нали, имат аборти и така нататък, за да няма аборти. Знам, че те са така малко предубедени за спиралите, специално жените от ромската общност. Изисква ли ви време на вас самата и усилия да ги убедите и да им обясните какво е предимството на това да си сложат спирала в един момент, след като вече имат няколко деца? Да. По принцип, всички жени са... Моля? Имат ли притеснения? Имат притеснения, да, имат притеснения. Те се събират и си говорят едни на други, кое е вредно за тях, кое ще им се отрази, нали, по-нататък. Да. Но тук пак е ролята на здравните медиатори да им обяснят, че това е нормално, че няма отклонения, че спиралите не са причината за... примерно някакви оплаквания, наистина, които не се оправдават с поставянето на спирала. Много от тях има неща, които си ги внушават, но когато имат и най-малките оплаквания, идват в кабинета и решаваме проблема, дали наистина причината е поставянето на спиралата или пък няма абсолютно нищо. Забелязвате ли по-голяма активност на посещение във вашия кабинет, откакто работят здравните медиатори в Благоевград с жените от ромската? Разбира се, да. Ролята на здравните медиатори е много голяма. Просто без тях няма да е възможна мисията, наистина, която... Да. Какви са най-честите проблеми, които имат чисто физически и здравни проблеми, които имат жените от ромската общност, които идват при вас, които години наред не са се преглеждали, не са ходили при теб? Това е основният проблем всъщност, може би. Значи аз не бих казала, че те не се преглеждат. Напротив, те също, също искат да са здрави, знаят абсолютно и за ролята на цветномаската, защо трябва да се прави и така нататък, за опасностите, които, нали, това, което може да се случи при една жена, ако не ходи на преглед, то всъщност... цветонамаската не значи, че тя ще е здрава, когато я вземеме, а значи, че ако има някакъв проблем, той може да бъде решен на време, нали, да не се осложняват нещата. Следят ли си, всъщност идват ли при вас бременни жени и редовно посещават, идват на преглед, да, на консултации, докато тече бременността? За бременността ли става въпрос? Да, да. То всъщност тези, които ни идват на консултация, те са много малко, нали, са въпрос за някои по-изостанали, нали, но пак ролята на здравните медиатори, те не пропускат да има бременна жена и да не я насочат за консултация, специално за бременните, за неосигурените бременни, има програма, по която работи доктор Крагогов, на които осигуряват два прегледа с всички изследвания, нали, които могат да се направят на неосигурените безплатно. И идвайки при мен такива бремени, аз също ги насочвам към колегата, нали, за да могат да се направи всичко, което трябва за една бременна жена, да има изследвания, да отиде в родилно вече с изследванията, с проследена бременност и да се наблюдават както трябва. По-различно ли се работи с жените от ромската общност, защото в България това някакси хората са предубедени, специално българите към тях, смятат, че създават трудности на лекари и така нататък. Трудно ли се работи с тях или се работи както с всяка друга пациентка, която влиза в вашия кабинет? Да, ето, може да се каже, че, нали, понякога има по-трудни моменти, но то зависи от човека, с тези, които не са от ромската общност, нали, зависи от интелекта, от желанията, от
и от настроенията, бих казала, на бременните. То внимание иска всеки. И българи, и роми. Да, вниманието особено към всяка пациентка и още повече към всяка бременна. Отново чухме много положителни отзиви за вашата работа и от доктор Топалова, която също сподели, че вашата роля е огромна в това да се обясни и да се обогати здравната култура на дамите от ромската общност. Все пак, идват ли на тези сбирки, които ви организирате и на които всъщност обяснявате какво е правилно да се прави и какво не е правилно? И по-интересното, идват ли мъже на тези сбирки, защото вие казвате, че мъжете са виновниците в случая за... Да, идват ли те да се обогатят или само дамите проявяват интерес? Значи, основно дамите. Те идват. Много рядко ни се е случвало по време на беседа да присъстват мъже. Те естествено не се чувстват много комфортно, когато говорим на тая тема и го избиват на смях или претекст да излезат, но като цяло аз мога да кажа, че наистина работим в перфектни взаимоотношения с доктор Топалова и мога да кажа, че освен като специалист, тя преди всичко като човек е невероятна. Тя има страхотен характер и нали, аз лично я уважавам страшно много тази жена. Тя винаги ни откликвала. Изключително отзивчив човек, винаги откликва, когато и за каквото и да се обърнем към нея, винаги откликва, както и доктор Карагогов. Аз мисля, че тук е място да кажа, че той е единствения, който се съгласи от всички акушер-гинеколози да работи по така наречената 26-та наредба, която гласи, че веднъж за цялата бременност, за трите триместъра, има право една бременна неосигурена жена да си направи преглед, лабораторни изследвания и ехограф. Това е веднъж за цялата бременност, което, нали, не е никак малко и никой от лекарите не искаше да поеме това. И единствено Карагогов, доктор Карагогов се съгласи, откликна и това е човека, който всъщност вече, при който сме направили много такива прегледи и след това той проследява бременността им. Естествено срещу заплащане, нали, но на някаква малко по-ниска цена, за да може бременната да проследи. Защото ние това я научаваме, че е важно да знае не толкова... Тях ги интересува много бебето, момче ли е, момиче ли е, нали? И постоянно спорят с доктора. Докторе, кажи ми какво е бебето, нали? Аз постоянно им казвам, за теб като майка е по-важно да знаеш това бебе здраво ли е, развива ли се нормално, ще се роди ли здраво бебе, което да те радва, отколкото дали е момче или момиче. Нали? Това е нещо, което постоянно им го казваме. Им го втълпяваме да го разберат. Доктор Топалова сподели, че всъщност след вашата намеси, откакто вие сте започнали да работите, наистина жените са започнали много по-често да ходят на лекар, да се проверяват и да правят изследвания. Да, точно така. Значи в началото, аз и преди споменах в началото, когато събрахме жени и помолихме доктор Топалова да обясни къде как се поставя спирала, какви са... Ако, нали... Какво би се случило, примерно, ако се постави, има ли странични ефекти, дето казвате? Те се притесняват от страничните ефекти. Много се притесняват от страничните ефекти, защото почва да ги души тук, много е странно, нали? Чак тук им идва. И тогава дойдоха, 4-5 жени те не дойдоха. Макар че си поставиха, само жени, макар че всички отидоха, поставиха се. След това имаше жени, които, това, което споменавам, жени, които си махнаха спиралите поради факта, че ги души, че ми души ги тука, качва се нагоре, защото не са били там, да са чули това, което. И започнахме с Тони, вече тук имам един флибук, който е с женско тяло, да им обясняваме къде се поставя предварително, къде се поставя, какво се случва с женското тяло, как става бебето, точно как става бебето, да, как се получава, имаме и мъжко тяло и женско. Как става бебето, защо се получава така, че ако не се случи бебе, примерно изтича като цикъл и така нататък. И те гледат с интерес. И решихме с Тони да правим и такива беседи. Мисля, да обясняваме малко по-странно, макар че за тех това е тема табу, така не се говори. Но скитерасят много, да, те не говорят, да, на, не тази говорят тема, на тази да. Тема. Това е тема табу. За тех е срамно. Да говори, срамно да е да говорят. Да. Дори на децата си не говорят на такива теми. Може би тук е проблема точно, че те не обясняват на децата си. Не знаят. Да, но се оказа, че някои са... Те не са здравно образовани. Как ще образоват децата си? Няма... Да, но елементарните неща могат да кажат на децата си. Но темата е табу. Тя казва, как ще говоря с нея на такава тема, а всъщност като служение на 16 или на 15... Няма проблем. Няма проблем, вече е жена, тя си знае. Да.
Да, и с но постепенно и с мобилните кабинети с доктор Митев. Мога да го споменам, че с него работихме перфектно. Даже той е правил много аборти без пари. Без една стотинка. Когато отидем и се помолим, че жената наистина е бедна, че жената е наистина с много деца, че няма как да плати, той правеше абортите безплатно. За някакво рисково време нищо се е случвало, да, да не се действа. Безплатно. Когато сега в момента, тъй като е управител на МБАЛа, когато се налага ни съдейства без никакъв проблем. С мобилните кабинети е било той, в началото много сложно, с тия мобилни кабинети, уж са безплатни и така нататък, никой не иска да дойде. Аз съм здрав като вик, на мен не ми трябва, но постепенно се включиха. И сега последните мобилни кабинети, пак беше малко сложно с идването. Защото беше пълна кръвна картина. Мъжете не искат да се прегледат. Страхуват се. Да, от игли. Какво ще им прави? Да, страхуват се в лабораторни изследване. Не искат да се прегледат. А целта беше мъжете да се прегледат. Ние искахме малко повече, защото те са по-неосигурените. Докато майката, например, получава помощ и нещо това, мъжете не се осигуряват. Целта ни беше те да отидат. Една пълна кръвна картина, нищо повече. Ми не искаха с насила. Ние ги приканаха, като че ли продаваме едини. Елате, да видите така. Но се случиха нещата. Но сега по мисията възможно, тези прегледи в момента, в които се правят, самите жени си ходят сами, даже ние не знаем кои идват и кои не. Защото ние сме предали вече от къща. Тоест вече те имат самосъзнанието и да, решават да отидат да сами. Нямат интересното, което е, водят децата си. Защото ние казахме, че деца от 10 години нагоре може да се направят гинекологично изследване. Мисля, ехограф, ако искат нещо друго и така. И докато преди, примерно, като кажеш, че дете трябва да отиде на такъв гинекологичен преглед, не, няма как да я бъркат, тя нали момиче, срамота. Но сега ходят и си водят децата. Тоест, вашата работа вече дава плодове, очевидно. Да, малко, да. Да, сте по-голяма степен, но по-лека, да. Да, успявате в голяма степен, да. А сега, въпреки че аз знам, че при вас има образователен медиатор, който в момента не е тук обаче, трябва да засегнем и темата за това, че много от ромските семейства не пускат децата си на училище или те нямат желание да ходят. Тук при вас се случват всъщност тези проблеми. Вие сте запознати с тях, защото работите заедно с образователните медиатори. На какво се дължи този проблем? Ами аз мога да кажа, че като цяло тук Благоевград няма необхванати деца в сферата на здравеопазването. На образованието. На образованието, да кажа, да се поправя. Значи повечето деца са обхванати. Проблема по-скоро беше да свикнат, че някои от децата могат да започнат още от ясла, след това в градина и училище, което наистина е по-лесно адаптиране за децата. Защото ромските деца живеят в... как да се изразя, много затворен кръг, много затворен общност. И после, ако това дете направо отиде в предучилищна подготовка, то не може да се адаптира. Получават се много сериозни проблеми, защото детето, самото дете не е адекватно да приеме материала, то е свикнало с майката, бащата и децата в махалата. Но е много трудно след това да се справят и с дисциплина и поведение в обществото като цяло. Те просто не са запознати с това. Но като цяло в момента мисля, че няма такъв проблем, защото са обхванати децата, учат. По-скоро проблемите им са свързани с това дали редовно посещават. Понякога казват, че проблемите са свързани отново, казвам, с финансовите възможности, защото ако детето няма подходящи обувки за зимния сезон, се измъкват с това оправдание, че нали, как ще отиде детето в този сняг, след като няма обувки. Нали, по-скоро пак нещата опират до финансовите проблеми. Да. И не само това, като че ли на родителите не има приоритет това, никой на първо място това. Значи те повече гледат, като аз като родител, например, или някои други, на първо място им е храната. В смисъл? На първо място да се осигурят прехраната най-вече, да. Ето сега всички са на череши. Сега, ако тръгнем на терен от тук, никой няма да намерим махалата, в която работим най-вече. Всичко е черешари. Всичко ходят на череши, да събират, да предават, да имат прехрана някаква. И оттам... Което пак е добре, защото пак те се трудят по някакъв начин. Значи трудолюбиви. Да. Не могат да се намерят работа поради факта, че нямат 8-ми клас. Ние търсихме, предложиха ни от бюрото по труда да намерим хора, които имат завършено образование, 8-ми клас поне, за да отидат на курс на обучение по... Не си спомням, обучението беше за асистенти.
как се казвахте, точно така, смисъл санитари. Да. Болногледачи се водеше. И отидохме да намерим в предел, защото другите, примерно, двете махали, защото сме три махали. Двете махали, хората са малко по-образовани, по-начетени, те са повече в чужбина, тук са повече възрастни вече. И отидохме в предел да намериме, защото там са безработицата, там е трудното, там нямат. Ма нито един не намерихме с 8 клас. Поне един да каже, да, имам 8 клас, но не искам да работя това. Но успяхме да намерим, нямаше. Дори спо... причина да им обясним, че след като те имат този проблем, да не го допуска това да се случва с децата. Постоянно го казват. Ето, вижте, за вас е трудно да си намерите работа. Тогава се погрижете децата ви да не изпаднат в тази ситуация. Нали, колко важно образованието, постоянно им го казвахме. Започват ли да разбират? Смислили, да, но... Може би започват да разбират, обаче явно децата не разбират. Защото децата, примерно, като едно дете, като стане като 13-14, или може би, искам да кажа, добър наобратно. Значи от първи до четвърти клас, ако детето не може да обхване материал, пети клас то наистина ще отпадне. Защото започват по-сложните неща и те повечето деца тогава се случва да не ходят на училище, да кръшкат, да се разболяват. И ги няма. От пети клас нагоре ни е много трудно с децата, защото може би ако имаше някакъв център, където да ги събират образователните, да им показват, да помагат, е друго. Да, някаква занималния, която да спомага всъщност, да спомага, те да наваксат, да, с материала. Понякога се назначават помощник учители в училищата, обаче те са в рамките на проект. Това означава, 3 месеца са там, подпомагат децата, на четвъртия спират парите, спира и детето да се развива. Да, ако, примерно, са постоянно от септември до май, докато учат децата, няма да се получава това. Може би, да, и помощник възпитателя трябва да бъде от първи до четвърти клас. Да не бъде нагоре. Там. Оттам, ако се опарат, аз съда и по моите дъщеря. Значи аз съм и дала основата от първи до четвърти. Помагането, даже в четвърти беше вече сложно да помагам. Но от първи до трети, да го кажем, от първи до трети аз съм и помагала вкъщи. Макар че и в училище, аз съм и помагала вкъщи, обяснявала съм. И имаш основа. И от пети клас нагоре аз няма как да помогна. Просто не мога. Но когато детето има тази основа, до четвърти клас, да, има и основата и така. Сега и тук в детските градини, когато влезат децата, имат и основата. Значи 6 годишните вече са обучени за първи клас. Обаче, като започнат първи клас, първо те се чувстват понеже робите нямат самочувствие. И децата нямат самочувствие. Самата общност няма самочувствие. Ако видите, примерно, един човек надолу или да дойде да пита в институция, той е свит, когато пита и ако му се развикат, че така. Но ако са група, самочувствието вече... Голямо. Точно, самочувствието... Чувстват се... Сигурни, може, когато са сред свои, сигурни. Имат подкрепа. Да, и децата по същия начин. Значи, първокласниците нямат самочувствие. Аз съм много пъти... Аз съм работила като помощник учител. И съм виждала, че нашите деца нямат самочувствието да отидат, те са свити в класа, да... Децата не делят, мога да кажа, че не ромските деца не делят ромските. Делят се децата, когато виждат дете, което, примерно, не е чисто. Самите деца се делят, не учителите. Когато дете види дете нечисто, да му мирише, рошаво, такова, не мити ръце, да, те го избягват. Не учителите ги учат, това няма да говориш това. Опитваме се ние хигиената. Ние няколко пъти правиме беседи за хигиената. Обясняваме, че трябва да са чисти, че не трябва да бъдат отвращения. Ако е със съжаление, нека да го съжалят, нали няма. Да. Бедничко е, но не отвращение. Като го видят, не да се отвратят така, беге-беге. Както големите, така и малките. Защото и при нас се случва, като дойде някой, от махалата сме си, наши са си. И ние понекога се чудим как да отворим прозорца, защото даже понекога се шегувам с нея. Казвам, добре, да сега влезе някой, излезе. Ами ако не дойде някой колега, ще кажат, кабинета на цигани, как гриш на цигани? Да, наистина така се случва, да. Това е притеснение също. И се опитваме да им говорим, даже и Тони вик, понекога много си крайна, ама много съм, защото да, понекога, да го казвам, да. Понекога го казвам и в махалата, ама не идвайте така.
Не идвате така. Тук е място да кажа, че за мен основно е семейната среда. Абсолютно. Абсолютно. Тя е изграждащата. Ако едно дете израства в семейна среда, която е научен, като се събуди да измие ръцете, да измие зъбките, да закуси, той ще ги прави след това тези неща, без да се замисля. Спонтанно. И няма да има нужда в училище да се чувства отблъснато, да се чувства дискомфортно, защото е различно от другите, мръсно е, нали, хигиената му не е на ниво. Това са неща, които родителя трябва да изгради в детето си. Имах аз един случай, в който попитах дете. Значи пак на една беседа беше. Попитах дете. Значи на това дете бащата и майката са клошари. Мъчат се да си изкарват прехраната. Опитва се да създадат нещо на това дете. Обаче само се опитват. И попитах детето. Ти имаш ли мечти? Искаш ли да учиш? Детето беше седми клас. Викам, нямаш ли мечта? Защото правиш отсъствие така доста и в един момент децата ми казват, че той с баща си по улиците, нали, по контейнерите. Викам, ти нямаш ли мечта? Той така. Викам, харесва ли ти да ходиш с баща ти? Той вика, да. Защото той с това расте. И после дам сметка, ма той с това расте. За него това е създадено като представа за нещо нормално. Представата, да, постижението, това е представата за него. Значи отиваш по контейнерите, събираш пари, купуваш нещо, обаче друго не те интересува. И той си казва, какво като научи баща ми, като не учи отпълната? Бето намира си прехраната и затова. И когато обясняваме на детето, че по-добрият вариант е да не се случва така, че той да бъде като баща си и майка си, те се опитват него да го подпрът, нали, да не е като тях. Но то пък вижда в тех. Това е модел, с който той расте, да. Да. И понякога и даже колежката казва така. Ако вкъщи бащата не си, което правилно го казва, ако вкъщи родител не си мие ръцете пред детето, какво чак няма как да си ги измие. Да. Така е, безспорно, вашата работа е много интересна на първо място. За мен е много полезна за хората, с които работите, също безспорно. Защо обаче тук няма как да не засегна този въпрос? Защо обаче не чуваме, не четем в медиите за вас? Защо никой не представя вашата работа и не представя другото лице на ромите? Значи в медиите четем за това как някой ром ограбил нещо, нападнал някой, но никога не четем, че има жени като вас, които ежедневно в работата си се борят да интегрират и неинтегрираните общности, борят се с това да ги научат на здравно образование, да посещават училище и на всичко това, което им е нужно в живота. Защо не го виждаме? Ами аз лично смятам, че България така са устроени нещата, че добрия пример не се показва. Добрия пример сред общност не е приоритет. В смисъл, не знам точно как да се изразят, но не сме интересни. Значи, когато има, ако нещо се е случило, примерно да се оскубяме двете, веднага ще дойдат репортери да кажат, че ето има медиатори, по които се скубат. Нали? И тогава ще разбере обществото, че има медиатори. Да, обществото ще разбере, че има здравни медиатори, даже ще направят явно сигурно 5 предавания, които да обяснят първо какви са медиаторите, колко са, после ще има защо се е случило това, защото вече темата е... И какви са последствия. Да, даже ще поканат, и мога да кажа, че ще поканат не нас, а ще поканат някои, които да говорят за нас. Да, аз като слушам и като гледам предаванията, излизат някои хора, които, дето го казват ние, халха бе си нема кои сме и какви сме, не е живял в махалата, не е видял проблемите на хората и започват да говорят едни неща, все едно са живяли 100 години там, познават етноса, познават традициите, познават културата. Само човек, който живее там ще и се сблъска с традиции, култура, бит и всичко. И начин на пребиваване и прехраната, той може да разбере какви са проблемите, защо се случва така, защо раждат много, не заради детските помощи. Тук е момента да кажа за помощите. Няма помощи, примерно да кажем, че майката взима помощи и дъщерята взима помощи, която е женена и има дете. При нас си момичетата, като се заженат, те спират училище. Щом спрат училище, самата политика на държавата е няма училище, няма детски. Няма как да отиде и да взима майката детски за женената си дъщеря. Тоест и това е малко преиначено, което абсолютно се представя в медиите, че ромските майки раждат заради това да взимат помощи, което пак представя в някаква негативна светлина общността. Обижда ли ви това всъщност вас самите? Защото вие сте много различни. Ами понякога да,
понякога се чувстваме обидени от този факт, особено когато стават такива неприятни неща. И аз лично понякога съм се чувствала, че с моето поведение, с това, което съм аз като човек, сякаш всеки път трябва да изтривам или да се доказвам, постоянно да се доказвам и да изтривам грешките на онзи ром, който постоянно, нали, се излага или постоянно му изкарват черните неща, изкривено представят нещата за ромите, нали, аз постоянно трябва да докажа, че аз съм другия ром, понякога това му уморява, нали, и се чувствам безсилна и безмислено преди всичко да се доказвам коя съм. А и другото, което и аз искам да кажа, няма колективна отговорност. Няма колективна отговорност. Всеки си носи отговорността сам. Нито в ромска общност, нито другата, дето се казва общност, нито в арменска, нито... Няма колективна отговорност. Не може, защото двама човека са се сбили, целият етнос, нали, да бъде, да пострада. Ма съжалявам, аз, примерно, не съм от тях. Има хора, които даже не ги познават, да речем. Ако се сбие някой горе, махалат. Добре, че при нас не се случват тия неща. Добре, че се умяваме да... Спестиме тия неща по някакъв начин, защото ние се караме на нашите. Значи, аз мога да казвам на нашите цигани мангали такива, но не мога да... Не искам ти да го казваш, разбираш? Аз мога да си казвам всичко. По-добре да се карам аз, отколкото някой друг. Защото обидата ще е по друг начин. И затова казвам, че няма колективна отговорност. Сега слушам по другите градове какво се случва. Значи, отразяват, ескалира напрежение, нещо страшно се получава. Защо? Заради битов инцидент, който са се сбили. Микът са се сбили, има и за тия, има и за тия, има полиция. Няма нужда да скочат, цялото общество да скочи да даде в махалата. Така е, наистина. И аз се надявам това предаване да е само първото, с което да сложим началото на една поредица, в която да покажем добрите примери сред ромската общност, защото те безспорно съществуват. Аз съм имала късмета да срещна такива хора, не само в лицето на вас двете, а и други, които ние ще представяме периодично на сайта Благоевград Нюз, където ще ви представяме една поредица от интервюта, която се нарича «Успехът няма етнос», защото успехът наистина има изражение на човешко същество. Всяко едно човешко същество може да успее, независимо от какъв етнос е, да бъде успешно и да бъде добро. Искам да кажа нещо важно, което сме забравили. Значи, общината, нашата община, много ни съдейства. Много ни съдейства. Това е наистина много важно, много ни помага. Даже отпусна за тази година 500 лева за поставяне на спирали. Смисъл, за манипулацията, която е по поставяне на спирали. Пак към доктор Топалова да постави на неосигурени, които не могат да си вземат направлението и не им постави. Значи общината много ни съдейства за всичко, каквото сме поискали и каквото имаме нужда, да. Винаги ни е съдейства. Може би да си кажем, че една от общините, да, за други не знам, нашата си, която подкрепя изцяло нас. Винаги. Да кажем със сигурност, защото когато разговаряме с колеги, с други колеги здравни медиатори, нали, чуваме как общината, когато не им се действа, каквото и добро желание да имат, да, нещата не им се получават. Нали, ние в това отношение мога съвсем с чисто сърце да го кажа, че общината наистина ни се действа изцяло. Дори в случай, когато ни се налага дадено обучение за 2-3 дни, командировъчни, изобщо винаги имаме тяхната подкрепа. Дано и така да продължи. Аз наистина ви желая много успех във вашата работа, много разбиране да срещате сред хората, не само в община Благоевград, а и навсякъде, защото вашата работа е изключително важна за обществото като цяло, не само за общността, с която вие работите, а за цялото общество, защото когато вие успеете да интегрирате тези уязвими групи, те ще станат част от нашето общество. Много ви благодаря за поканата, за това, че ни приехте тук и се надявам от тук нататък още много срещи да имаме и да показваме на хората доброто, което правите. Да.